Браво! Идите го. Мокро е внимавайте. Не в локвата! Не в локвата! Марти, не в локвата! Мартине, не в локвата! Убихте! Марш! Отиви там на сухото. Катинко! Ехо! Бо! Нали ти такова нагоре? Ядосна ли си малко? Ами що викаш тогава? Беше, само му, накарай го да се навие. Обичкам те. Марти, айде, айде да тръгваме. Как е? Значи може да печем така така. Вече жаша. Мокро да. Катенце! Катенце! Патенце! Катенце! Патенце! Ходи, броди, баба меца, кружки да събира. Ходи, броди, баба меца. Да не паднеш, Дели? Да не паднеш? Мама, не може да ходиш. Видим има ли люк? Няма да видим има ли люк. Айде да ходим на люк. Айде. Айде, Марти. Нека много хора да ходят тук и Васко да прави. Айде, бабинце. Мокро да беше, мокро. Казва го, кръго. Я ли накарай пак? Кате, мокро ли е, маме? Я виж какво е долу, маме. Мокро ли е, Дели? Мокро ли е? Мокричко ли е, Дели? Мокро ли е? Може да се спуси. Самичка да се. Сега ще се разхожда. Да, ама то клип и тия снимки скоро. Защото обичкам. Моля? Аз отвратителни работи не създавам. Да. Много е хубаво. Пренеси го ли, Дели? Успееш ли го, Дели? За зайченцето бяло. Я ми изпей. Изпей ми, Дели. Цял ден си играло, зайченцето бяло. Защото тя много говори и такова. А проблема ми е, че в детската година не обел за думи. Или не харесва, да. Може толкова време вече да не иска да даде. Боби. Учи много и на... Боби. Защото аз чувам... Здравей, Дели. Каква та крива физиономия? Тук е мирно. Ай, лягай. Направи да слага живота. Абе, къде отидаха се укрепи? Къде го Христо, бе? Леко, да. Къде е Христо?